Здравейте, любители на вълшебството, наречено музика. Аз съм Хантър, барабаниста на група Дистрофия, и днес ще поделя с вас това чудесно местенце, град Черноморец, и малко опит относно света на безжичните слушалки. Може би в момента много от вас се търсят някакви слушалки, събират инфо. Надявам се, че все пак ще бъде полезно. Акцентът днес е върху тези слушалки Edifier модел X2S. Това са безжични слушалки тип тапи, които аз открих случайно, след като чух от мой колега. Набързо определих ги, че имат потенциал за много по-добро представяне след леко пипане от моя страна, и днес ще споделя с вас какво имам предвид. Така, това са слушалките, които виждате. Техният звук е обусловен от техния тип. Те са semi-in-ear, или на български казано с полувлизане в ушния канал, което означава, че нямат силиконовите уплътнения, които имат две основни функции. Първата функция е да задържат, да закрепят слушалката в ухото, за да е стабилна вътре, и втората функция е да уплътни добре звука, за да поддържа хубав нискочастотен диапазон. И така, тези слушалки нямат такива силиконови уплътнения и съответно те страдат от тези две точки. При интензивно движение те тръгват да изпадат от ухото, както при мен работя, ги ползвам при работа, и липсва нискочастотния спектър. Така, какво се прави в случая? Взимате лентичка от самовулканизираща лента, така наречения Bishop. Изрязвате едно парченце с ширина 10 мм, дължина около 30 мм и навивате в участъка, който е тук отпред. Като внимавате да не запушите отворчето за микрофона за разговори. Правите 3 оборота, които са достатъчни. Процедурата отнема няколко секунди. Така. След което дезинфекцирате с спрей. Съответно, това ще наложи да поразширите леко гнездата за заряд, където влизат слушалките, защото гумените лентички вече леко надигат и пречат на контактите за зареждане, металните, които светят, да си влязат на местата за зареждане. След разширяване от 2-3 мм на тези гнезда, проблемът е отстранен. Всичко си идва на мястото. Влизат си и се светят индикациите за зареждане. Затваря се свободно. Така постигнах един чифт слушалки, които много се доближиха до перфектното за мен звучение от към честотно излъчване, хармония и баланс, като все пак оставят малко изискване към звуковата сцена. А предвид тяхната цена, те ме устройват напълно. Все пак звучението е нещо, неговото възприемане е нещо много субективно. За всеки човек то е различно. Така че слушайте музика каквато ви харесва и на каквото ви харесва. Това беше за днес от мен, Хантър. Надявам се видеото да е било интересно и полезно. Гледайте следващата на тема размисли и страсти относно аудио уредбите домашни. Бъдете здрави и до нови срещи!